искате ли да видите, че черната пантера е на стрима ми? Отзаде съм е сложил, сега ще кажа да дой. Сега. Ела тук, моето момиче, ела. Ела. Идва. Вой! Бягай, ма! Чай да звънна на нова телевизия, намерих черната пантера, братле! Гледайте къде е, бе! Вой! Абе, изчезва, бе! Мале, ще му покажа малко Майк Тайсън и са. Това са големи глупости.